Мусил Бриколаж в Екзопарк отвори врати! Най-големият ни и най-модерен магазин до сега е тук с 12 000 квадратни метра площ. С огромен градински център и чисто нова експозона с шоуруми за бани и интериори. Тук те очакват над 50 000 продукта за дома и градината и редица нови марки. Штил, Husqvarna, Neuhofer, JBL, Metz, Sherwin-Williams, Oikos и много други. Имаме над 10 000 нови продукти в секторите: осветителни тела, подови настилки, продукти за баня, бои, електричество, автоаксесуари, както и професионални брандове за инструменти и градинска техника. Над 100 консултанти са на твое разположение в Мусил Бриколаж Екзопарк, за да отговорят на твоите въпроси и да ти дадат професионален съвет. Очакваме те в Мусил Бриколаж в Екзопарк. Входът е откъм околовръстния път.